Гостът вече е в студиото. Да ви го представя. Казвам добро утро на доцент Мария Бращулова, преподавател в Бургаския свободен университет, експерт в научната станция под Дъбови гори. Добро утро! Добро утро! Доцент съм в университета Сен Златаров, в катедрата по екология. Да. По информация в Свободния университет извинявам се няма за което. нищо, няма. Четете, може би, лекции там. Да, чета лекции по няколко дисциплини. Основната е замърсяване на почвите и въздействие върху екосистемите. Един от поводите, за който сме ви поканили тази сутрин, е последният проект, който разработвате, който се осъществява под патронажа на президента Росен Плевнелиев, свързан с опазването на дъбовите гори. Да, така е. Последните 3 години участвам в екипа на един голям проект по програмата Life Plus. Наименованието е опазване и възстановяване на дъбовите хабитати по Черноморското крайбрежие. Проекта се разработва за 36 месеца, почти е завършил в края на януари 2014 година на стойност 681 000 евро. Какво включва този проект всъщност? Основната цел на проекта е отговаря на заглавието опазване и възстановяване на дъбовите хабитати в 2 целеви зони. Зони по Натура 2000. Едната е защитена зона долината на река Батола на територията на Държавно ловно стопанство Балчик, а другата зона е Емине и Ракли на територията на Държавно ловно стопанство Несебър. Да, това е по-близко около нас. Да. В проекта основен бенефициент е Държавно ловно стопанство Балчик и партньори Държавно ловно стопанство Несебър, опитната станция по Дъбови гори Бургас. Аз съм неин представител. Ние се занимаваме с научното обслужване на проекта. Изпълнителната агенция на горите също участва като партньор в проекта. Тези 2 зони са уникални, защото съчетават Черноморското крайбрежие и дъбовите гори в България. Целта на проекта е да опази и възстанови 5 приоритетни местообитания. 4 са чисто дъбови и 1 храстов. Това се е наложило, защото има нужда от опазване и възстановяване. Натиска е доста голям, както и от туристи, така и негативно влияние оказват и климатичните промени, които се случват последните десетилетия. Комплексни абиотични и биотични. Как да успеем да ги съхраняваме при положение, че знаете в момента, и не само в момента, е силен период за сеч на гората? Винаги могат да се съчетават ползването от гората и нейното опазване и възстановяване. Ако се спазват определени принципи. Горите, както всички знаем, макар че може би някой смята, че гората, нейното предназначение е само да задоволява населението с дърва и промишлеността с дървен материал. Това съвсем не е така. Социалните ползи от горите са не по-малко значими, според мен много по-значими от снабдяването с дървесина. Защото гората ни дава кислород, гората пази водата, пази почвата, гората оздравява средата и тези ползи са много по-големи от снабдяването с дървесина. Но няма противоречие между тях. Ако се спазват лесоустройствените проекти и в гората се влиза само толкова, колкото е позволено, тя ще играе и едната, и другата роля. По план, т.е. да се сече? Да. Както и въпрос с залесяването, тъй като аз не съм експерт като вас в тази област, но знам, че повече голисни дървета се засаждаха.
Преди 30-40 години, да, в долната лесорастителна зона се залесиха доста иглолистни насаждения, които в момента се ползват. Разреждат се, една част от тях се изсичат и на много места се възстановява естествената широколистна дъбова гора. Това е много важна задача за така наречената трансформация на създадените иглолистни насаждения преди 30-40 години. Залесяванията не са в такива мащаби и не могат да бъдат, всички знаем сега какво е положението у нас, но въпреки всичко, макар и в доста по-малки размери, се залесява, но най-важното е естественото възобновяване на горите. Да създадем условие гората да се възстановява по своите природни закони. Имаме ли ги тези условия? Имаме ги, разбира се. Ние, както всичко, ни е уникално. При нас почвите са сравнително богати, много разнообразни, климата е много подходящ и макар да очакваме негативни климатични промени, условията са подходящи за естествено възобновяване на гората. Но понеже става въпрос за проекта, мога да кажа, че през тези 3 години се създадоха много неща, които са новаторски и като пилотен модел могат да бъдат следвани от други горски стопанства и на други места. Събраха се над 10 тона жълъди от различни видове дъб. Произведоха се 430 хиляди фиданки. Възстановиха се 1150 декара, което никак не е малко, дъбови гори. Отгледаха се над 2000 декара други дъбови гори. Възстановиха в смисъл тези жълъди се внесоха в гората с ръчна почва подготовка в копки по 5-6 жълъда, се засадиха и те подпомагат възстановяването на тези изключително интересни дъбови хабитати по Черноморското крайбрежие. Направи се ограда от 12 000 метра, 12 километра, защото прекомерната паша, къмпингуването, прекомерният човешки поток пречи на възстановяването на младите и именно в тази заградена площ ние със сигурност гарантираме прихващането и оцеляването на дъбовите фиданки. Но това само в тези 2 области? Да, това в тези 2 области. Това, разбира се, Брюксел дава пари, но той не може да ни залеси горите. Но това е един положителен пример, който може да послужи на останалите общини, които искат да кандидатстват. Да, общини, горски стопанства, които също могат да кандидатстват. От тези 681 хиляди евро, 75% са безвъзмездни средства, подпомагане. 25% осигуряват нашата държава, горските стопанства, 75% идват от Брюксел. Програмата е много удобна, защото 40% от средствата идват авансово. Всички знаете, колко удобно е това. Примерно нашата програма за развитие на селските райони, където възможности също има, но трябва да направиш инвестицията, да я отчетеш и тогава идват средствата. Така че
Life Plus е една много добра програма Но тя и ние трябва да се по-скоро само с възползваме. екопроблеми се занимава. Да. Там целта е опазване на защитени територии. Да разбирам, че парите вече са почти на 90% усвоени. Да, парите са даже на 100% вече усвоени. Разбира се, освен тези чисто лесовъдски мероприятия, много се държи на информацията. През този период се проведоха 4 научни семинара и 8 информационни. Защото една от, може би даже по-важна задача е населението да осъзнае ролята на горите, ползата от тях, смисъла да правим всичко, за да ги запазим. И особено сред подрастващите, особено сред учениците. Проведоха се много мероприятия с най-малките. В Несебър работихме с детския, мисля, че сега детски центрове се казват, общински детски центрове. Децата с такова голямо желание събираха жълъди, виждаха как после те се превръщат в фиданки, в големи дървета, слушаха доклади. Това информация за екологично възпитание. Отделно сред колегите бяха обсъдени и бяха написани много материали за устойчивото стопанисване на горите в зоните, попадащи в зоните по натура. Защото над 60% от нашите гори в България попадат в зоните по натура. И чрез този проект ние набелязахме най-важните мероприятия, как да се води устойчиво, екологосъобразно стопанисване на тези гори. Така че тези приноси може би са не по-малко важни от реалното създаване на самата гора. Значи поговорката, която важи, ако не си оставил дете, къща и дърво след себе си, си живял на празно. Точно така е. Гората е изключително важна, а дъбовата компонента в нея още повече. А къде беше най-сериозно положението с дъбовите гори? Най-сериозно в смисъл като проблем? Да, проблем, да. По принцип, сега излезе национална приоритетна рамка за състоянието на горите, въобще на териториите, попадащи в зона по натура. И за голямо съжаление, над 70% от териториите са в неблагоприятно състояние. Дъбовите хабитати всички попадат в натура. Да, които са в натура. Така че... Значи проекта Life Plus е бил недостатъчен. Програмата е недостатъчна. Това е само начало. Ако няма продължение, аз съм сигурна, че ще има, защото въпреки тежките условия, при които работят колегите, лесовъдите са хора, които отдавна са осъзнали тяхната роля и правят всичко възможно да стопанисват по най-правилния начин горите. Друг е въпросът за браконерските сечи, за предизвикване на пожари. Проблемите са много, но аз мисля, че колегията прави всичко възможно да се справя с тях. Казахте тежки условия, по които работят лесовъдите. Тежки, защото имам предвид кризата, имам предвид както субективни, така и обективни причини. Но не процеса на работа? Не. Липсата на достатъчно пари. Да. Другата причина са така наречените климатични промени, които настъпват. Както знаете, това лято 4 месеца не падна нито капка дъжд. Лимитиращия фактор за растежа на дървесните видове е влагата. Така че ние трябва да се съобразяваме с това. Да отглеждаме гората, да й помагаме.
за в бъдеще залесяванията трябва да се съобразяват с настъпващите климатични промени. Може би ще дойде време, когато тук ще отглеждаме Тропически климат ли да да, имаме? да, маслини, корков дъб и така нататък. Да се надяваме, че това няма да е толкова скоро, но трябва да адаптираме гората към климатичните промени. И то защо? Защото адаптирайки гората и тя като се развива нормално и устойчиво, тя пък тя ще противодейства на тези климатични промени. Както знаете, гората е едно депо за въглероден диоксид, гората подобрява... Белите дърбове всъщност на градовете. Запазва валежи, климат и така нататък. Добре, държавата отделя ли достатъчно средства, предполагам отговора на въпроса, но тъй като вие участвате по европрограми, нали, събирате средства, за да може да развивате тази дейност. В такъв случай държавата отделя ли достатъчно средства, имайки предвид останалите европейски държави? Пример давам една Шотландия. Не знам как е в другите държави. Сега явно при нас периода е малко труден, но самия факт, че успяваме да осигурим съфинансирането, значи ние трябва да правим всичко възможно, да пишем добри проекти, да ги печелим и да ги изпълняваме. Според мен това е изключително важно, да се научим да управляваме публични средства, защото това са публични средства. Капацитета на хората, които могат да пишат проекти и да ги изпълняват, трябва да става по-голям и все повече. Защото затова влязахме в Европа. Да, но експертите са ни много малко. Моля? Експертите са ни много малко. Мисля, че от година на година... Оптимист сте. Да, оптимист съм и смятам, че във всички сфери трябва да преобладава оптимизма. Защото другото е примиренчество и негативизма няма да ни помогне. А за колко време се разработва един подобен проект? Преди това за кандидатстване? Да. За доста. Не по-малко от година. Освен вас, кой ви партнираше? Колегите от горските стопанства. Аз съм научен работник. Последните 6-7 години много активно работех с програмата за малки проекти към Глобалния екологичен фонд Вашингтон. За него ще кажете някакво. И също в община Сунгуларе създадохме малко гора, в Бълчик, полезащитните пояси, помогнахме доста да създадем нови и да отгледаме, да подобрим структурата и устойчивостта на големи 50-60 годишни. И имам опит, искам да кажа. Съм много приятно впечатлена от колегите от практиката, които са много отворени и виждат, че след като няма достатъчно средства, защото преди бяхме свикнали, нали, бюджета. Според него да разчертава схемите. Дават ни се толкова за залесяване и така нататък. Сега и те осъзнаха, че трябва да се търсят възможности. И трябва да стане навсякъде това. Не само с горските стопанства, които вече са разработили проекти, но и другите колеги осъзнават нуждата от това. И изпълнителната агенция прави доста да обучава колегите и да им вдъхва кураж и оптимизъм
сами да се мъчат да си спечелят допълнителни средства. Кажете няколко думи за старите проекти назад, които сте правили. Вие споменахте този Да, в тази програма за малки проекти на Глобалния екологичен фонд е много хубава програма. За съжаление, тя приключва дейността си, защото смята, че вече сме една развита държава в Европа и се мести в Африка. Такива са правилата. Тя казва се програма за малки проекти, защото осигуряваше $50,000. За по-малки проекти трябва бенефициентите осигуряваха и съфинансирани и се изпълняваха тези проекти, като програмата осигуряваше изцяло авансово средствата, което, както казах, авансово е прекрасно. Да. Дава средствата, използваш ги, отчиташ и проекти на лице. Да. Но, за съжаление, доста проекти се разработиха, около 200 в България се разработиха по програмата за малки проекти. Направленията бяха решаване проблеми за деградацията на почвите, за увеличаване на лесистост, запазване на биоразнообразието, туризъм. Между прочим, забравих да ви кажа, че връзката екология, опазване на горите и туризъм е много голяма и ние направихме една крачка за съчетаване на тези интереси в нашия проект по Life, големия проект. Като привлякохме вниманието на големи компании, например Албена, Делия, не знам точно, които проявяват интерес за увеличаване на туристическия сезон, като водят групи в дъбовите екосистеми и им показват нашето биоразнообразие. Включително те проявяват интерес да събират жълъди, да залесяват. Като туристически маршрут, включен от почивката на хората. С конкретни дейности. И по този начин се увеличава сезона. Може да започне по-рано, като идват групи и участват в залесяването. Това им е интересно, забавно, виждат смисъла от това. През есента пък ходят по туристически маршрути, такива като мен, и им обясняват, защото тук биоразнообразието е изключително. Може да застанеш в една точка, само на едно място, и да им посоча над 20 вида. Това е благун, това е горун, това е брейкина, това е липа и така нататък. В тяхните страни няма такова разнообразие. Да, което е любопитно за тях много. Затова ние трябва да използваме всички наши възможности и по този начин включително печелим и пари. Пък да не говорим внимание, защото тези същите туристи, те са по разни управителни органи в Брюксел, в Страсбург и така нататък. Да, и като видят какво се прави в България, това може да донесе само положителни неща. Да се върнем на темата за малките проекти. Малките проекти, аз съм изключително доволна от това, което направихме в Северна България. Всички, не знам дали знаете, но сигурно знаете за полезащитните пояси. Да. Там Добруджа е разчертана и поясите се делят на два вида. Едните са точно срещу положени на вятъра, да спират вятъра, а другите пък с по-малка ширина са перпендикулярни на тези основните и фактически житницата това е златна Добруджа. Да, е разчертана на едни квадрати, 1000 на 500 метра. Да се върнем 60 години назад и да се представим Добруджа без никакви
пояси. Тук-там някаква крива круша, на която хората са си закачали торбите с храна или бебета, защото те са жънали с бебетата си. Рисковите за земеделието са били огромни, защото един суховей може да изнесе абсолютно цялата нива, да я унищожи. Това, което е създадено там, е уникално. Румънците толкова много ни завиждат, защото те нямат пояси. И сега искат да разработваме съвместни проекти, да даваме нашия пример. Имаше и проблем за проверка на шистов газ там. Имаше големи... еколози, протести. А вие на какво мнение сте по тази тема? Да ви кажа, нямам твърдо мнение. Смятам, че трябва много добре да си проучи въпроса, но повече клоня към против. И имам мнение за ветрогенераторите, които просто са повече, отколкото е необходимо. И те са точно в този район. И някъде си позволиха включително и да разрушат някои от поясите. Което е пагубно. Защо пагубно? Защото разрушават зелената система, която толкова много ползи е довела. Искам да кажа, че толкова много се увлякаха да се правят тези ветрогенератори, че включително и някъде нарушиха поясите. Просто до тях или унищожиха част от поясите, за да създадат ветрогенератори. Разбира се, ние писахме мнение и така нататък и не се стигна до кой знае какво нарушаване, но според мен прекалено беше това създаване, толкова много ветрогенератори и ние проучваме примерно влагата под ветрогенератора и страшно много се изсушава почвата. Пък да не говорим за шума, пък да не говорим за големите, един само в терена, в почвата, отдолу влизат 600 кубика бетон, за да се задържи. Унищожава се и произвеждането на но мисля, че нормализираха се нещата, няма да има повече такова масово създаване, но поясите, за които говорих, щом стана въпрос за тях, основната им роля е такава, че те повишиха плодородието и доказано е, че в тези квадратчета продукцията, която се получава, е с 35% повече, ако нямаше пояси. И това е най-малкото. И е лесно обяснимо, защото влагата равномерна е снежната покривка, влагата, но, например, другото, качествата на зърното, знаете, там глутен и така нататък, доказано са по-високи в местата, където има пояси. В България това е само на едно място. То не е малко. Това цяла Добруджа. И фактически, понеже там няма естествени гори, лесистостта, не знам дали знаете какво е лесистост, това е отношението на горската площ към цялата площ на една община. Например, в България... По-скоро там има само зърнени култури, по-малко са горите. Да, не говоря сега въобще за лесистост. В България 33% е лесистост, защото 33% са горите. Но, например, в община Шабла лесистостта е само 3,7. Може ли да си представите? И тя идва само от поясите, защото няма естествени гори. Ако ги нямаше тези пояси, смята се, че трябва да имаме поне 12% лесистост, за да може човек да живее нормално. Да диша въздух нормален. Тъй като сме в Бургас. В Бургас колко е? В Бургаска област, понеже и Странджа започва, лесистостта... Значи ще е висока. Лесистостта е около 20%. Тя Странджа е едно от любимите места за разходка и отдих Странджа е изключително актуална. Разбира се, за Странджа може да говорим цял ден. Но в тези места, където няма гори, трябва да се направи всичко, за да има малко по-висока лесистост. С тези малки проекти, с програмата за малки проекти,
залесихме, създадохме около 100 декара нови пояси и отгледахме над 1000 възрастни пояси. Отгледахме в смисъл, провеждат се сечи, за да се подобри структурата, продъхваемостта, за да се увеличи устойчивостта и ефективността на пояса, да се върши работата. А какви дървета засадихте? Тези, които са подходящи за района, в който са... Главно дъбове, цер, благун, червен дъб, ясен, липа. Много добре се развива гледиче. Не знам дали знаете кое е гледиче. С едни огромни будли и с едни огромни шишулки. Като малки може да сте се правили герданчета. Вътре в тази шишулка имаме в парка. Да, сещам се сега, в нашата морска градина има над 100 вида. Така че... В началото даже на Приморския парк. И гледичията много добре се проявява в поясите. Акация също. Поясите са създадени 1951 година след едно постановление. Тогава започват да се създават масово. Тогава нашите колеги не са имали опит, не са знаели кои видове да сложат, точно при каква технология и за съжаление са слагани включително и тополи, които са много малко време живеят, не повече от 20 години. И затова сега се налага да влезем и да подпомогнем тези, които са изсъхнали, загинали, да ги подменим, да подобрим състоянието. Това, което ще остане след това. Доколкото знам, широколистните гори са много годишни, повече от 100, нали? За разлика от годишните. Разбира се. А дъба, нали знаете, че най-старото дърво в България вече не е бойкошевата мура, както се смяташе, е границкия дъб. Значи той е по-възрастен от нашата държава. Добре, да се върнем на последния проект. Казахте, че е вече към своя край. Какво предстои? Не може да се удължи или сега... Не може да се удължи. Удължава се само ако не си изпълнил задачите, което не е добре. Ние сме се изпълнили, не само сме изпълнили, преизпълнили сме програмата. Задачите, които са поставени с самия проект. Сега предстои най-важното – отчетите. Сега трябва да докажем всичко, което сме направили. Аз в момента пиша постигнати цели. Възстановили ли сме и в каква степен приоритетните дъбови местообитания? С какви дейности, какви проблеми сме срещнали, какво трябва да се прави за в бъдеще. Много е важно в проектите. Едно от основните е да докажеш устойчивост на проекта. Това, че след приключването на проекта ще продължиш да опазваш и да стопанисваш това, което си създал със собствени средства. Това е основното. Това трябва да се докаже и когато подаваш проекта. Има мониторинг, който е най-малко 5 години. И колегите от Брюксел ще идват и ще проверяват дали ние си спазваме това, което сме записали. Как трябва да го опазваме за бъдеще? Да прилагаме начертаните мероприятия. Сега ние завършваме с един консервационен план, така се нарича. Набелязваме си всичко, каквото трябва да се прави от тук нататъка в тези хабитати, за да ги запазим и да продължим да ги възстановяваме. Каква е следващата ви цел? Не може да нямате. Трябва да се пишат проекти. Сега излиза новия програмен период, има някои промени, положителни, разбира се, и в програмата за развитие на селски райони, и в всички оперативни програми. Първо трябва да се справим с информацията,
Трябва хората, които се интересуват, се занимават, да се запознаят с промените, с регламентите, с възможностите и да се участва. Да се борим за привличане на публични средства, от които имаме много голяма нужда. Да, но аз, както ви казах, според мен експертите са малко, затова така се получава и в селското стопанство, и в областта, в която вие работите. И има и проекти точно за увеличаване на капацитета. Трябва да се включват все повече хора, да се привличат младите хора. Аз съм обнадеждена. Някак си в селското стопанство повече хора се привличат, тъй като субсидиите, които идват от Европа, са по-големи. Не са колко големи, защото в нашата програма, знаете сигурно в селските мерки, възстановяването на средствата е 40% за хора над 40 години, 50% за млад хора. фермер има най-много парички. Да, млад фермер, те са малки проектчета. Разбира се, в Австрия, където са подобряване на живота 321 и 322, там кандидатстват общини, неправителствени организации, църкви, там е 100% съфинансирането. А в Австрия в 311 и 312, където фирмите са бенефициенти, там е 70% за разнообразяване на земеделската дейност. Аз съм експерт външен към Министерството на земеделието и храните и помага ми доста. Освен това съм и регионален координатор на Националната селска мрежа. Една доброволна организация, която се създаде за да окуражава и подпомага земеделците. Да, трябва да разясняваме, за да знаят какво да правят. Аз съм обнадеждена. Доста млади хора се интересуват, мъчат се сами да си пишат бизнес плановете. Трябва повече кураж и упоритост. Идват хубави, светли празници. Други ден е Никулден, празникът на града, Коледа, Нова година. Какво си пожелавате? Нашия град е прекрасен. Мисля, че България също е прекрасна. Пожелавам се да сме живи и здрави всички. Младите хора, макар да ходят на специализации, някои дългосрочни, моето желание е да научат много неща навънка и да се върнат да ги прилагат в България. Повече кураж и късмет. Хубав финал за нашия разговор. Благодарим ви за това участие. Ще се видим отново. Програмата приключва, но ще има нови. Така че се запазвам правото да ви поканя отново. И аз ви благодаря. Желая успех. Благодаря ви. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни отново утре, точно в 8:30. Хубав и успешен ден.